Здравейте, днес ще разговарям с директора връзки с обществеността и корпоративни комуникации в Unicredit Bull госпожа Виктория Блажева, която преди броени минути изнесе отворена лекция на тема финансови пазари и нови медии. Госпожа Блажева е тук при нас благодарение на инициативата на Бургаския свободен университет „Срещни професионалистите“, която има за цел да среща студентите с реални практици от бизнеса в България. Здравейте, госпожо Блажева! Искам да ви благодаря, че приехте нашата покана и сте днес тук с нас. Работили сте като банков журналист във вестник Капитал. Защо преминахте в полето на финансовия пиар? Смятам, че съм останала на едно и също поле заедно с журналистите, тъй като пиарите, специалистите връзки с обществеността и медиите, журналистите трябва да работят за едно и също нещо, за предоставяне на навременна, качествена и коректна информация. Ние сме партньора за журналистите в компанията, в която работим. Как минава една ваша работна седмица? Днес е вторник и сте в Бургас. Какво следва? Когато започнах работа в банка от журналистическия сектор, си мислех, че ще бъде изключително скучно, че по цял ден ще седя на едно бюро, ще си говоря чиновнически, просто си помислих, че ще умра от скука. Оказа се, че точно обратното. Има адски много пътувания, има адски много разговори с хора, има дори много повече писане, отколкото в една медия. В една медия ти възлагат един или два материала на ден. В една финансова институция или в една компания пиара трябва да се занимава с комуникацията към медиите, което е един вид текстове, с комуникацията към служителите, колегите, което е друг вид текстове, понякога с видеоинтервюта на главния изпълнителен директор, на други експерти, организация на събития и така нататък. Така че работата е изключително разнообразна, свързана с много разговори и пътувания, с много отношения, с създаване на партньорски отношения и със сигурност мога да кажа, че е много интересна. Как балансирате между личния и професионалния си живот? Честно казано, когато човек си харесва работата, не му се налага толкова много да балансира. Това, което е важно, е и в личния и в професионалния живот да работи с хора, които проявяват разбиране и към другия живот. С това не казвам, че човек непременно трябва да е най-добрият приятел с хората, с които работи, да излиза непрекъснато с тях и така нататък. Казвам, че хората трябва да уважават правото на лично мнение, на личен живот, трябва да уважават от друга страна хората, с които сме в личния си живот, правото вечер да закъсняваме, защото имаме събития и така. Важното е да има разбиране и уважаване. Искам да ви кажа, че за баланса на личния и професионалния живот мога да препоръчам една книга на Шерон Сандбърг, която се казва Lean In. Не знам дали е преведена на български, но тя разказва точно за това. Тя е много висш мениджър, който успява да балансира така личния и професионалния си живот, че всеки ден в 5:30, не казвам, че аз го правя, да успее да се върне вкъщи и да сготви за семейството си. От друга страна, Мариса Майер, CEO-то, главният изпълнителен директор на Yahoo, успя да стане главен изпълнителен директор, да забремене, да роди дете и да възроди компанията по едно и също време. Това показва, че човек може да се справи. Пиар средите ви определят като специалист в областта на спонсорството. Как се преодолява нето на потенциалният спонсор? Със сигурност, когато се говори с партньори, които очакват от финансова институция като нашата подкрепа, ние изискваме от тях да имаме наистина партньорски взаимоотношения. Какво имам предвид под това? От една страна, това са пари, които банката инвестира в определен проект. Това означава, че се очакват конкретни резултати за банката, за нейните клиенти, за нейните служители, за нейните партньори. Много трудно се отпускат пари, също както и при кредит, и въобще не се отпускат пари, ако един проект не отговаря на тези условия, да дава наистина реална стойност. В България има много проекти, не само спонсорски, но и дарителски, които наистина заслужават подкрепа, заслужават бизнеса да им даде ръката си, но трябва да признаем, че бизнеса не е благотворителна организация. Бизнеса, основната му цел е да плаща данъци, и след това държавата да използва тези данъци, за да извършва социалната дейност на държавата.
Оттам нататък всичко, което бизнесът прави като спонсорства, подкрепа на културни проекти, това е в допълнение към основната дейност. Ако един проект е допълнение към основната ни дейност, много по-лесно би могъл да получи финансиране. Това, което е важно да ви кажа, че примерно както нашата компания, така и други компании имат приоритети. Нашия приоритет в момента е образованието и предприемачеството. Затова и правим много проекти, които са в тази сфера. За проекти, които са извън тази сфера, по-трудно можем да намерим средства, тъй като те не са определени. Какво е впечатлението ви от Бургаския свободен университет, като за финал? Всъщност не познавах добре университета преди да ме поканите и преди да дойда тук. Вчера разгледах интернет страницата, някои от проектите, които правите. Направим впечатление, че супер ведри, много усмихнати, много позитивни хора ме посрещнаха. И това, което ми направи впечатление, е също професионализма, с който хората, с които се запознах, се отнасят към ангажиментите си. Истината е, че не го очаквах, може би е трябвало да го очаквам, но наистина ме изненадахте адски приятно. Освен това, бих искала да поздравя за приятната обстановка, която наистина е академична, но в същото време създава усещане за място, където се мислят нови неща, има иновации, дава се възможност за развитие, така че чудесно впечатление правите на външните, на хората, които ви идват на гости. Благодаря ви изключително много, че станахте нашия първи гост в проекта Срещни професионалистите. За нас беше истинска чест да почерпим от вашият опит. Благодаря ви и аз. Надявам се да се видим отново. За да видите цялото интервю с Виктория Блажева, както и лекцията, която тя изнесе на студентите на Бургаския свободен университет, може да посетите сайта на Бургаския свободен университет и Фейсбук страницата на PR агенцията Практа. Благодаря ви и до нови срещи!